Събрали сме се в този празничен ден, тук и сега, за да уважим желанието на младите да създадат семейство. Денят, в който ще поемат по пътеката на живота с обич, доверие и уважение. Вашата любов ще ви дари със сили за един здрав и щастлив брак. И нека той бъде вечен и благословен. It's not over till it's over.